Ага. Алло! Тигре! Ко правиш там, бе? Ко се оглеждаш кът паткан, бе? Коста! Спилица? Не ти ли студено, бе? А? Студено ли ти? Студено ли ти? Не ти ли студено, бе? И що спиш там, бе? Ама си пиян? Ама си пиян като донски казак? Да. Те ли? Иначе откъде сте, бе? Аз съм от Добруджа. Добруджа? И пша ли идваш оттам, бе? Там тръгнах, няма пари, няма какво. И сега пша си отиваш от Добруджа? Пша си отиваш от Добруджа ли? Няма пари. Ти е да работиш, бе. Ако може билети 2-3 лева, 5 лева, може да си Как няма... Латка да ти даде малко стотинки. Стотинки, кажу му. Латка? Един още му е достатъчно. Стига му. Оп! О, няма. Ти май. Ти си пиян, ей! Пиян си ти, пиян си! Надърпал се. Опа! Ай сега, пак обратно. Обратно. Оп! Аре, латка, бе, на вземете си. Аре, латка, бе. Латка? На, дай му ги. Не може да стане. Не може да стане. Не мога. Опа! Аз като ти казвам, че се напил... Айде, ела да вземеш жълтицата, ела. Латка, бе. Латка да си... Ела билета, бе, билета, ела. Ръката се мъкне, че не го съм. Айде обратно! Айде, оп! Събра сила, ей. Моля те и да се напиеш, ти. Много се напил, бе, бате. Съм се напила, сина ме изгони от кошиле. Къде живееш, значи? Аз ли? Да. В Спурхов. Ти си на близко, що си? Удобно, след сина ме изгони. И що си дошъл тук, бе, бате? Няма, какво да ти кажа, с нощи събрахме се с свата, почерпахме се, пием по една ракия. Махни си ръцете оттам, поне. Анте. Махни ги, бе! Чай, цапаш, бе. Ти си... Господине. Нямам с кого се проявя Добрич, 5 лева ми трябва. За Добрич ли? Да. Ако искаш ли, с багажника ще возя до там. Моля? По багажника, ако искаш да те вкарам до там. Да вкараш в багажника? Да. Но ти си мръсен, как да те вкарам вътре? Ако искаш у багажника, влез, ще закарам до Добрич. Той е голям, бе. Ще спиш пак. Ти ме, там ли си правиш? Не, бе. Що да се прави? То голямо отзад матрак има, бе, бате. То голямо, бе. Да. Какъв майтап, чакай, не пипай. Влизай. Момчета, ако искаш да ми помогнете... Ще ти помогнем, екъде, бе, дай му парите. Екъде, бе, господине. Ето. 1 левче пак, това е дава. Билете, бе. Който е? И който? Ти кой не си доволен? 5 лева е до Добрич, бе. 5 лева е до Добрич, ще, бе. Ще спреш някой друг, ще даде още един, бе. Ти кой мислиш? Вие къде отивате? Добрич, Добрич, ама тук вътре как да те взема? Чисто и у багажника да те вкарам. Ще го взема. Чакай, взема това. У багажника обаче! Дай да го вкарам у багажника. Тук е някой ще нагледа. Виж как ще ме. Какво ще да видиш? Гледаме коликът няма. Ще го снимаш като го вкарам в багажника. Не го взимай. Не го взимай. Бяла наглай, там ще нас спрат полицаите. Ще го сложим от гората в багажника. Опа, пак. Я, виж кой, знаеш кой? Не пипай там, е! Бягай там, е! Бягай, бе! Абе, багажника! Аз казвам за багажника ще взема, багажника. И хубаво багажника ще вземеш. Добре, обаче, чакай малко сега да минат колите. Дръж пламена.
Няма да челя в багажника, само да... Давай, чакай малко да минат колите. Чакай да минат колите, а. Няма да челя. Виж колко е голям багажник. Чакай малко, Чакай, той хотел бе. Ма то като хотел бе, лате. То не виждаш какво. Айде, скачай, бързо. Бързо на една страна. Бързо. Поне отдолу ще да карам. Де да знам дали го заснех, аз гледах за колите повече бе. Няма, никой не е видял. Who's gonna have your back when it's all done? It's all good when you let me up your gun. Can't be a fool, son. What about the long run? Looking for shorty and raise a mention. Say me not giving up. Ало!